Свала една голяма феста. Мисля, че София има нужда от такова нещо в средата на лятото, защото тогава културният живот, казват, замира. Не, културният живот не замира, културният живот продължава. София се радва на нашите танцори, които са дошли от близко и далече да покажат своите традиционни танци, своите култура. Всичките са прекрасни с своя фолклор. Ето, виждате отзад, зад нас се чува италианска музика. Зембеки, всякакви танци. Имаме тази година и гости от Палестина. Те никога не са били на наша сцена, които също са доста атрактивни. Украинците, които са прекрасни танцори, с тяхното великолепно изпълнение завладяват цялата публика. Наистина, турците, сърбите, всичките са прекрасни. Индонезийците, които наистина показват една съвсем различна култура. Нямат нужда от преводачи. Езика говори сам по себе си. Това е танца. Голямо българско участие на софийски колективи. Танцов ансамбъл, Зорница, Средец, Гоце Делчев, Здравец, Боговица, Ванки съставите участват, Кремиковци. Наистина едно масирано участие от страна на българския фолклор също в София. Много се надявам, чрез това мероприятие да промотираме София пред света, затова тя да бъде Европейска столица на културата 2019. Разбира се, че София заслужава да бъде столица на културата.